jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. It makes me... Здравейте, приятели! Добре дошли в света на Таро, заедно с мен Силвия. Темата днес е за онези от вас, които са се разделили с техния любим. Нека да погледнем какво се случва в неговия живот, какви са неговите мисли относно вас и има ли желание отново да бъдете заедно. Два варианта. Първи вариант – лилав цвят сърце, втори вариант – зелен. Мислете за човека, с когото сте се разделили и се настроите. Да започваме. Първи вариант – лилав цвят. Попитах каква е причината за вашата раздяла, за да разберете дали този вариант е за вас. Някой се е почувствал недообичан, т.е. давал е повече, отколкото е получавал и е изпаднал в емоционален кризис. Окей? Ако това е вашата ситуация, продължете да гледате. Какво се случва в живота на този човек в момента? Той е в доста повратен за него момент, съдбовен момент в живота. При него нещата са крачка напред, две назад. Търси стабилност, иска такава. Това е неговия път и неминуемо е щяло да се стигне до вашата раздяла, тъй като на него му се дава съвсем нов път в живота. Търси се в момента и му е трудно да се намери. За всяко нещо, което прави, всяко нещо, което иска в момента, той е в застой. В смисъл, не дошло времето да получи и да види резултата от неговата работа. Понякога витае в облаците. За онези от вас, които го познавате добре, възможно е да пие, да употребява забранени вещества. Не бих казала, че кой знае колко щастлив в момента. Отново казвам, тази стабилност, към която той се стреми, все още му обягва. Има ли желание да възобнови отношения с вас? Не мога да кажа, че е сложило абсолютна точка, но в момента той има негови неща за решаване и се опитва да се разбере сам със себе си. Отговорът е не на този етап. Окей? Това беше първи вариант. Двойки. Мислете за човека, с когото сте се разделили. Настройте се. Първо ще направя индикация, причината за вашата раздела. Ако това е вашата ситуация, резонира с вас, продължете да гледате. Намесил се трети човек във вашите отношения. Какво друго? Като цяло е имало несъвместимост в характерите и в светогледите, но тук картите показват намеса на трето лице. Ако това е вашата ситуация, продължете да гледате. Какво се случва в живота на този човек в момента? Отделяне на работа, мисли за пари, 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 само пари. Основно мислите му са насочени на там. Няма търпение за нещо, захванал се с
нещо и бърза да го направи, сприхав е, доста непостоянен. Не бих казала, че е пораснал кой знае колко много. Способен е на безразсъдни постъпки заради неговата незрялост, но търси материално благополучие в момента. Има ли желание да възобнови отношения с вас? Със сигурност си спомня доста често хубавите моменти от вашата връзка. Но този човек в момента има някакъв флирт с друга персона. Не бих казала, че кой знае колко щастлив, но да, минават му мисли да ви потърси. Възможно е понякога и да получавате съобщения по никое време, тогава когато е потребил малко алкохол, може би, нещо такова. Но няма тази сериозност и твърдост в него. Тук също, както в първия вариант, 80% отговорът е не на този етап. Окей, това беше втори вариант. Благодаря ви, че бяхте с мен и до скоро.